Здравейте отново с въпросите от нашата електронна почта, скъпи приятели. Никола Николов изпраща един дълъг имейл с няколко различни въпроса, свързани с използването на различни материали в изграждането на автомобилите, от формулата на различни типове джанти и защо в крайна сметка по един или по друг начин Формула 1 не регламентира използването на различни материали в автомобилите, които да гарантират сигурност по отношение на, примерно, работата на задните крила, капаците на гумите и така нататък. Значи идеята в формирането на правилата във формулата в момента е свързана с два много важни компонента. Едното е сигурност и другото е минимални разходи. Тези въпроси, които повдига Никола Николов, са свързани с това, че в формулата вече се стремят да направят така, че да се използват по-евтини материали, които да са в някаква степен, може да не са толкова леки. Важното е да са сигурни, т.е. да не създават опасност. И затова има оставени и доста възможности за избор на конструкторите, в крайна сметка не може да се регламентира дали задното криво ще бъде на два пилона или на един пилон. Това е оставено като някаква възможност, но има изискване задната крайна структура да понася определени усилия. Има изискване, примерно, страничните структури също да понасят някакви усилия. Сега джантите от какво ще бъдат изработени, това е твой избор, но забранени са скъпите материали, значи материали, които са с много висока твърдост, нали, скъпи и редки метали, е забранено да се използват. Просто идеята е с връзка с бюджетния таван, колите да не са чак толкова скъпи, да са сравнително близки до серийните, затова и примерно ли не се търсят различни джанти, различни конструкции на един куп други компоненти. Просто колата тя да е все пак съмнително близка и не толкова скъпа до това, което автомобилната индустрия създава в момента. Това е идеята при създаването на задвижващите системи. Затова и от 26-та година, например, беше прието ограничението да отпадне мотор-генераторната група, свързана с турбото, защото се смята, че това е много скъп, много сложен за използване компонент, особено в съчетаване на енергийните потоци с това, което идва от мотор-генератора с коляновия вал. Това е общата философия, така бих отговорил на този въпрос, че оставят се някакви вратички за идеи на конструкторите, нали, им се затваря всичко, защото примерно двигателите вече са много строго дефинирани. Там има и определения за височина на разположението на коляновия вал, буталата, един куп ограничения, които тъй или иначе не дават много възможности за развитие. Сега да почнат да ограничават и аеродинамичните компоненти стане съвсем сложно. Помните, че имаше и такива моменти с премахването, примерно на дефлекторите. И в тази връзка има изисквания към правилата и има известна свобода за развитие. Кой до каква степен може да ги използва си е вече негов собствен избор. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.